Какво те прави мъж? Това в джоба. Запалка, ножче, кърпичка една, понякога частичка спортна злоба и винаги в главата ти жена. С ножа можеш всичко да направиш. Да я нахраниш, да я защитиш. При нужда и земята да разравиш. За нея няма да се умориш. С огънят ще стоплиш всяка мисъл. Думът ще стоплиш и ще осветиш. Понякога дори и да не искаш. За нея целият ще изгориш. А кърпичката, тя е за сълзите. Не трябва никога да я използваш. Когато без сълзи са дните й, тогава е простима всяка болка. Остър и твърд като ножа, като кърпичката, нежен и мек. И без огън в очите не може. Но не забрави да бъдеш човек. Това е общо взето. Друго няма. Това е всички необходим багаж. Да си мъж не е голяма драма. Единственото друго е кураж.